Добър ден. Заповядайте. Заповядайте. Били? Дай салфетки, да видим късметите какви са. Вие сега ги четахте, сега госпожите. Те да се... Росинка, вземи и питите. Някои с бебенцата се отидаха, заспаха бебета, тук всичко ще видите. И бебето беше. Даже бебето къде е? Ванко. Гледам сега какъв е късмета на госпожата. Хайде, Росинка. Росинка да ни я прави. Ръкам да не си я правила. Бабата на Теодора. Благодаря. Късметчета и Няма да ви сега какъв е късмета. Гледам се на госпожа. Вашата класна каква ли е? Бившата бе. Бившата са зам директор. Тази година ще е добре, ще си купиш нова кола. Чакай да сега какво са им подготвили на мен. Кой знае пак пинтертове са ми сложили. На мене учение ми са падна. То както почва така върви. Не се шегувам, ти печелиш, късмета скоро ще намериш. Дечица да се снимате с госпожите. Айде ми.